Здравейте, приятели! Краят на лятото е и ново начало за Boom & Bust шоуто за икономика и финанси по телевизия и радио България On Air. Аз отново съм Кузман Илиев. След финансовата криза от 2008 година се оказа, че американската мечта означавала именно собствен дом. Спекулата при имотния пазар и последвалият срив застрашиха здравето на световната финансова система. Не една и две държави, включително и България, изпитаха и продължават да изпитват негативите от балонизацията в сектора. Удариха ли дъното цените на имотите и как да инвестираме в недвижимости, предстои да разберем. Здравейте от мен, и аз все още съм Владимир Сиркаров. В днешното предаване ще обвържем причините и последствията от балонизирането на имотния сектор. Ще направим глобален паралел с много реални примери от близкото минало. Ще засегнем влиянието на кредитната експанзия, стадното поведение, намеса на държавата и още и още. Сега обаче е време с Кузман да ви представим нашите събеседници. Здравей, Кузмане! Здравей, Влади! Днес в Boom & Bust ще ни гостува икономистът Красимир Петров. Господин Петров е преподавател по макроикономика, финанси, инвестиции. Той изнася лекции по целия свят. Америка, Саудитска Арабия, Бахрейн, Тайван, у нас, разбира се. Красимир Петров има множество изследвания върху имотния пазар, както в рамките на България, така и в глобален план. Другият гост в студиото е икономистът Емил Калчев, доктор на икономическите и социалните науки от Икономическия университет Виена. Емил Калчев преподава корпоративни финанси и данъчно облагане в магистърската програма финанси на Нов български университет и е научен ръководител на Софийското бизнес училище. Автор е на множество публикации в областта на финансите и фирменото управление. Перспективите пред инвестициите в земеделска земя ще дискутираме с председателя на управителния съвет на Българската асоциация на собствениците на земеделски земи Борислав Петков. Господин Петков е завършил аграрна икономика в Аграрния университет в Пловдив и право в Великотърновския университет. Другият ни събеседник ще е още един признат авторитет по темите за имотния пазар. Лъчезар Искров е заместник-председател на Националното сдружение «Недвижими имоти». Той е в бизнеса с недвижимости от 1993 година, завършил е международно право в Германия, специализирал е търговско право и има опит като директор на международната търговска компания. Време е да започваме. Нека проследим въвеждащото видео към темата, след което се пренасяме в дискусията с нашите гости. Дали българският пазар на недвижими имоти започва бавно да се възстановява от кризата? През последните месеци са налични положителни сигнали, като забавяне на спада на цените и понижение на лихвените проценти по ипотечните кредити. Оптимизмът обаче не е в особено сериозни размери, защото положителните сигнали са все още доста плахи. Ако погледнем данните на Националния статистически институт за първото полугодие на 2012, виждаме запазваща се тенденция на средни цени на жилищата на територията на страната за последните 3-4-3 месечия, което показва, че пазарът все още търси минималните си стойности. Според част от анализаторите, кризата в еврозоната води все повече чужди инвеститори към покупки на имоти в Източна Европа и по този начин подкрепя позицията на страни като България и Румъния. Друга причина за повишения интерес към закупуването на български имоти от началото на 2012 е, че условията за чужденци, които искат да инвестират в страната, станаха по-опростени. Или иначе казано, от 1 януари 2012 година с премахването на временната забрана стана възможно закупуването на български имот с прилежащата му земя от граждани на Европейската общност. От тази възможност могат да се възползват всички граждани на Европейския съюз, заедно с Норвегия, Исландия, Лихтенщайн и Швейцария. За съжаление, второто тримесечие на годината беше осезаемо по-слабо от обнадеждаващия старт. Според докладът на компанията за недвижими имоти Явлена, причините за слабата активност и обем на сделки на пазара през второто тримесечие можем да открием в няколко направления. Именно, влошаващата се финансова и икономическа среда на територията на Европейския съюз, а не обратното, и разбира се, на местна почва. Влошаващата се социална среда, водеща до висок ръст на безработицата и необслужвана финансова задлъжнялост на населението, при липса на алтернативна заетост, отказ на населението да инвестира в недвижими имоти и пренасочване на свободните средства към банкови депозити. Като част от обема на пазара на недвижими имоти, данните за реализираните сделки с банково финансиране запазват тенденцията за свиване на обема си, като размерът на спада е доста осезаем и достига до над 40% за някои областни градове. Причините са същите като описаните по-горе относно сделките, като тук тенденцията е към отказ от финансиране от страна на банкови институции или частни такива в размер около 40% от продажната цена, в зависимост от доходите на кредитоискателите, което не винаги е достатъчно като обем за купувачите.
Очакванията на анализаторите от явлена сочат за запазване на негативната тенденция в активността на пазара през следващите три месечия, още повече, че третото три месечие традиционно е слабо активно заради отпуските и предстоящото начало на учебната година, а четвъртото не би могло да достигне нивата от миналата година поради липса на каквито и да било социално-икономически предпоставки. Приятели, вече сме в студиото на телевизия България ОНР. Предаването е Boom & Bust. Темата – имотния пазар в България преди и сега. С нашите събеседници Красимир Петров и Емил Калчев, икономисти, преподаватели с сериозен опит, особено в тази област. Ще разискаме много теми. Кузмане, откъде да тръгне разговора, защото със сигурност има много специфични области, които трябва да засегнем. Аз се радвам, Влади, че всеки път започваме предаването с една интродукция за това как ще протече разговора, за да могат и зрителите, и слушателите да имат идея за това как ще процедираме. Аз предлагам да започнем с теоретичното абстрактно ниво за това какво всъщност финансовата теория казва за инвестициите в недвижимости. И впоследствие да преминем към реалните примери от Съединените щати, Испания и, разбира се, накрая завършвайки с основния фокус на днешната тема, именно България и пазара на недвижими имоти. Та, какво най-общо казва финансовата теория за инвестирането в недвижими имоти, така да се каже? Ами, всъщност аз това, което имах по-скоро подготвено, са трите основни анализа, въз основа на които ние можем да предвидим докъде ще ударим дъното. Първият основен финансов или инвестиционен анализ е фундаменталният анализ. Изчисляваме стойността, доколко жилището е надценено или подценено. Използваме броят наеми или колко години наеми имаме за да се изплати съответното жилище чрез наеми. Вторият анализ е чисто макроикономически или макрофундаментален анализ. Каква е икономиката, какъв е растежа, какво е банковото кредитиране. Третият анализ е психологическия анализ. Има ли мания, има ли подем или обратно, има разочарование или вече има отчаяние или вече има ликвидация. Значи ние си имаме естествени фази на психологията на пазара. И това са трите основни теоретични метода, въз основа на които ние можем да анализираме жилищния пазар и въз основа на които ние можем да кажем доста добре и доста информирано къде сме в фазата на спукването на балона и още колко време имаме от тук нататък той да бъде спукан. Господин Калчев, според вас разликите, какви са разликите или по-скоро спецификите в инвестирането в недвижими имоти спрямо, примерно, другите инвестиции и в реални средства и, примерно, в инвестиционни стоки? Има ли някакви специфични насоки? Разбира се, че има. Закупуването на недвижим имот е, вероятно, една от най-древните сделки, които хората са правили винаги, правят ги и днес. Те са особено така любими, защото дават сигурност в живота, дават възможност за отглеждане на поколение и така нататък и така нататък. Тук обаче аз по-скоро говоря за закупуване на имот под формата на актив, който ще бъде използван. А вие говорите за закупуването на имот с цел инвестиция, т.е. даване на едни пари с цел получаване на повече пари. Кое е характерното за този тип инвестиции? Те са много удобни, защото генерират две неща, или поне това е класическия пример. Могат да генерират текущ доход под формата на наем, а освен това могат да генерират и допълнителен, в много случаи много голям доход от продажбата им, т.е. от така наречената им курсова разлика. Такава характеристика притежават едва акциите, които се появяват много късно в сравнение с недвижимите имоти. Ето кое ги прави любима инвестиция. Много лесно от тях се излича доход. Ако разгледаме, да кажем, инвестиции в злато, да кажем, или сребро, там няма доход, освен ако не ползваме специални инструменти и така нататък. Там има само курсова разлика. Ето кое е така най-привлекателното в недвижимите имоти. Казано простичко, купувам си три недвижими имоти и живея цял живот от наеми без да работя. Нещо много така любимо в
включително и на нашия го брата българина, близко до неговата който психология. Който традиционно си да. Инвестира в недвижимости. Само че вие много добре очертахте кои са позитивите и така ползите от инвестицията в недвижимости, но... Искате негативите. Рисковете, да. Защото капиталната разлика може и да е отрицателна. Вижте, за всяка инвестиция може да има отрицателна капиталова разлика и това и недвижимостите не правят изключението. Аз говоря за техните характеристики. Кое е негативното при тях? Ако говорим за недвижимости в смисъла на сгради, а не само да кажем на земя и така нататък, негативното е, че сградите изискват поддръжка. И то в много случаи поддръжка, която струва много, много пари. Особено представете си апартамент с портиер, с прилежаща градина, както има такива от затворен тип днес. Това струва много пари в текущ план. Нещо, което хората обикновено забравят, защото явно са концентрирани върху шансовете, които според тях носи такава инвестиция. Това е една от негативните страни на този тип инвестиция. Разбира се, има и друга негативна страна и господин Петров така много правилно застъпи такъв елемент. А именно, че инвестицията в недвижимост не е само сигурна и не носи само печалба. Тя може да носи и големи загуби, както показва фактически историческото развитие на тези инвестиции. Значи, трябва да се разбира ясно, и в България изобщо не се разбира, че инвестицията в недвижим имот е високо рискова инвестиция. Започваме, дано ми стигнат пръстите на ръцете, имаме политически риск. Рискът, че във всеки един момент държавата ще се увълчи и ще започне да налага сериозни данъци. Което стана факт, между другото. Геополитически риск, както разбират или разбраха много от инвеститорите, примерно в Ливан, след което идва война, която продължава десетилетия наред. Тоест, чисто военен риск. По-нататък, риска от природни бедствия. Значи, виж Перник. Природните бедствия са особено сериозен риск. След природните бедствия вече имаме застрахователен риск. Няма абсолютно никакъв проблем, така както разбираме често пъти исторически. Хората си мислят, че имотът им е застрахован от природно бедствие, но същия застраховател е застраховал 10 милиона или 5 милиона други имоти и застрахователят банкротира. По-нататък, класическият риск, който се сблъскват нашите българи в момента, риска от спадане на цената, т.е. рискът от бизнес цикъла. Бизнес цикъла върви нагоре, бизнес цикъла съответно пада надолу. При тези обстоятелства няма абсолютно никакъв проблем цената да падне сериозно. По време на Великата депресия 10 пъти, подчертавам 10 пъти, в Аржентина кризата 10 пъти. И т.е. падане на цените от 5 до 10 пъти не е изключение, а много често пъти се случва след един балон. По-нататъка, това, което нашите българи вече много добре разбират и няма нужда от разработка, ликвиден риск. Т.е. и аз се опитай сега да продадеш апартаментчето или имота и да видим колко бързо и колко лесно става. Тоест, става изключително трудно, става изключително. Сега вече има рискове по финансирането, както разбират нашите българи. Да, това ще засегнем специално, със сигурност ще ипотечното кредитиране. Значи, тук са две. Значи, имаме си класическия риск, свързан с лихвения процент, т.е. лихвения риск. Т.е. инвестирал доста... си по 3-4-5% ипотека, сега става 7-8-10, ипотеката става необслужваема. Т.е. до момента само изредих 7 риска и вероятно... И ще продължаваме да ги коментираме. Да. Колегите ми подсказват, че имаме на телефона господин Борислав Петков. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте, чуваме ли се? Да, здравейте. Не знам дали чувате какво си говорим тук в студиото. Приканваме нашите гости да се включат в разговор ни с господин Петков. Но до сега коментирахме рисковете и разбира се добрите инвестиционни перспективи пред една инвестиция в недвижими имоти. Да се насочи към земята, към земеделската обработваема земя. Прави впечатление, че напоследък в българския контекст
инвестицията в земеделска земя като че ли се откроява като действително една възможност, едно раздвижване се вижда на този пазар. Така ли е и вие на какво го отдавате? Безспорно е така. Данните показват същото. Последните 2-3 години назад голяма част от инвестициите са насочени именно към сектора на недвижимите имоти, в частност на земеделската земя. На какво го отдавам? Отдавам го първо на световните тенденции, които са в глобален мащаб, а именно увеличение на населението и необходимостта от неговото изхранване. Това е един от основните компоненти, който движи пазара на земята, тъй като земята е така актива, върху който се произвеждат основните хранителни продукти и съответно и културите, които са за фуражи. Това е основното, което движи в глобален мащаб. А що касае локалния ни пазар тук в България, интересът към покупката на земеделска земя е продиктуван от няколко фактора. Първо, интересът в последните 2 години в тези хора, които обработват земята, арендаторите, е така осезаем, поради простата причина, че те осъзнаха, че не е необходимо само да имаш техника, а земята ти да бъде наета, е необходимо голяма част от стопанството, което обработваш, земята ти да е подсигурена като своя собственост. И това съответно раздвижи и пазара на земята. Връщаме се и през 2005 година, когато на този пазар се появиха акционерните дружества специална инвестиционна тел, които купиха земя и продължават да купуват земя, инвестираха в нея, инвестираха в този риск, добавиха към нея стойност под формата на укрупняване или концентрация и добре управляваната земя, която те отдаваха и в момента е носи една доходност, която е равна или малко по-голяма от тази на един срочен депозит в банка. Господин Петков, вие споменахте, че към момента основната движеща сила е активността на земеделските производители. Не може да не споменем обаче прогнозите, свързани с този сектор, с селското стопанство, свързан с сушата, която понижава прогнозите за, като цяло за доброто представяне на селското стопанство до края на 2012 година. Как евентуален подобен проблем може да повлияе върху цената на земеделската земя? Винаги влияе. Инфраструктурата и съоръженията, които са върху земеделската земя, влияят и върху, пряко върху нейната цена и респективно и сушата като природно явление влияе върху тази цена, защото примерно цената на земята в Дания, където 90% от площите са поливни, е съвсем различна, отколкото тази в България. Да, сушата влияе и оказва влияние върху добивите и от тук и от възможността на самите арендатори да дадат по-добра цена, защото тяхната цена е формирана през призмата на тяхните доходи, които изкарват през земеделската земя. И по този начин те формират своята цена. Колкото са по-ниски добивите, респективно ниски приходите, те дават по-ниска цена. Респективно обратното, колкото са по-високи добивите, те са склонни да дадат по-висока цена на земеделската земя. Само и само за да я купат. Така че сушата влияе при всички положения. Всички агрометеорологични условия влияят върху формирането на цената, къде е директно, къде е индиректно, но в крайна сметка една земя е по-скъпа тогава, когато върху нея има добавена стойност, изградени хидромелиоративни съоръжения, инфраструктура около нея и така нататък. Господин Ветков, мнозина анализатори обаче отчитат факта, че интерес инвестиционния към земеделската земя в някаква степен се генерира от това, че има евросубсидии, европари. Смятате ли, че имаме едно насочване на спекулативен капитал там и можем ли, откроявайки този сектор от другите, който действително има раздвижване при него, да говорим за някаква форма на балонизация, разбира се, най-спекулативно. Вашето лично мнение е интересно, сигурно, за зрителите и слушателите. Що касае евросубсидиите, тук не можем да ги приравним, да ги сложим в фактор, който да влияе върху цената на земята. Да, в определен момент може да повлияе, но тъй като евросубсидиите се дават на тези, които обработват земята, а не тези, които са собственици, респективно тук може да играе фактора рента. Рентата, която се получава за ползването на земеделската земя, влияе върху самата цена. За балонизация аз ще се върна и ще характеризирам в момента профилите на купувачите, които са на пазара и тогава вече ще развия тезата за тази балонизация, която вие говорите.
В момента профилите на купувачите на пазара на земеделска земя в България са три основни. Значи говорим арендаторите или ползвателите на земеделската земя са основните купувачи към момента. Акционерните дружества специална инвестиционна цел, т.е. професионалните играчи на този пазар, представляват около 25-30% и от последната година и половина виждаме един нов тип профил на играчите в този пазар. Именно тези, които имат свободно капитали, но не са професионалисти в този пазар. Говоря ви хора, които до момента са инвестирали в други сектори на икономиката и в частност и недвижимите имоти, са пренасочили своите инвестиции в сектора на земеделската земя. Но виждам при тях, че хаотичното купуване от тяхна страна наистина при тях може да доведе до въпросната балонизация, за която вие споменахте. Защото в желанието, че те да купат земеделска земя на всяка цена, дават цена на места цени, които са много над пазарните и в даден момент, когато те не го прекарват през призмата на производството, а само през призмата на инвестицията и доходността, когато си платил за една земя образно ли казвам 700 лева и получаваш рента 25 лева, тогава дилемата дали да си сложиш парите на срочен депозит в банката или да си купиш земеделска земя, изобщо не стои, нали? Добър... Текущата доходност е много по-малка. Добър, добър финал. Ще продължим с коментарите. Разбира се, чувствите се поканени в нашето шоу. Продължаваме обаче в студиото. Аз искам обаче да засегнем преди да завърши първата част. Господин Калчев, споменахме за различията, свързани с взимането, с, примерно инвестирането в един недвижим имот, дали с собствени средства или с примерно ипотечен кредит. И какви са рисковете при така толкова промотирането в последните години, особено по време на имотния бум, ипотечно кредитиране? Разбира се, всяка инвестиция може да бъде закупена със собствен капитал, може да бъде закупена и с чуж, може да бъде закупена с микс от двата. Кое е характерно за ипотечното кредитиране, че залог фактически на банката е самата недвижимост и обикновено този тип кредити са дългосрочни. Така, кое е особеното? Дали да вземем кредит, примерно жилище да купим на кредит, ако нямаме собствени пари, или да живеем под наем? Това е така класиката или беше класиката по време на бума. Ами, трябва малко да поразсъждаваме и аз ще поразсъждавам така от гледаще на теорията. Отдаването на жилище под наем е частен бизнес, частна инициатива и разбира се, тя носи риск за собственика на жилището и той насреща, срещу поемането на този риск, иска известна възвръщаемост. Тая възвръщаемост би трябвало и е по правило по-висока от лихвите, които изискват банките по своите кредити. Защото чисто и просто този, който поема инициатива, носи по-висок риск. Така, следователно, ако аз трябва да плащам вече като потребител лихви на банката от една страна по ипотека, а от друга страна трябва да плащам на този, който ми е отдал жилището, да кажем, под наем, по правило наема би трябвало да е малко по-висок, отколкото лихвите, които аз бих плащал на банката. Следователно, извода кой е? Ами, че за мен е по-изгодно да плащам лихви по ипотечния си кредит и да си задържа накрая и жилището, нещо, което няма да направя, ако плащам наем. Да, обаче това е, ако икономиката е в равновесие, ако пазарите работят достатъчно ефективно. За макрофундаменталния анализ, за който... Което на практика не е така. Защо не е така? Ето ви един фундаментален аргумент. Има свръхпредлагане на жилища. И що има свръхпредлагане на жилища? Виждаме, че наема става по-ефтин, отколкото лихвите по ипотечните кредити. Тоест, какво трябва да правят към момента българските граждани? Трябва да си вземат наем и да не купуват жилище на кредит. За тях е по-изгодно. Каква е тяхната стратегия? По възможност да фиксират с дългосрочен контракт този наем. Защото да при банката... Колко са възможно повече съфинансиране, собствен капитал? Не да не участват, чисто и просто да живеят под наем и да фиксират ниските наеми с дългосрочни договори с наемодателите. Това е според мен добрата стратегия, защото срещу банките няма да могат да гарантират именно тази плаваща лихва, за която вие говорите. Да, има много хора, които ни гледат и казват, какво? Аз сега цял живот ли с моето дете
да плащам наем, да не се знае да имам тази несигурност, че, че нямам собствен дом, при положение, че като си взема така имота, дори и при една по-висока ипотека, ще съм си сигурен, всичко ще е наред. Ами вероятно те трябва да попитат тези, които са плащали няколко години и сега се отказват от жилищата си, които биват вземани от банките. Нали? Защото това е един реален сценарий. Много хора го изпитват на гърба си. Нека с тях да поговорят тези, които разсъждават както вие разсъждават. Нещо повече, животът им се превръща в ад. Истински ад. То е просто... Значи, нека да се върнем така на теоретичното нещо, което разработи колегата доцент Калчев. Първо, правилото е съвсем простичко. Наемът трябва да бъде два пъти по-висок от ипотеката. Тоест, ипотеката, ако е 300 лева, наемът трябва да е 600 лева. Това е критерият за добра инвестиция. Вече чувам от много места, много българи ми казват, изключително вярно, че в момента ипотеката е с горе-долу същата, каквато и найема. Викат по-добре да взема ипотека и да го изкупувам, отколкото да плащам найема. И отгоре, груба грешка. Самият факт, че ипотеката се приравнява на найема, означава гарантирано, че това е изключително лоша инвестиция. Нещо повече. В момента това е отличен индикатор, че купувачът плаща двойна цена. Тоест, в момента те плащат два пъти по-висока от ипотека от това, което би било пазарно за една нормална покупка, една нормална инвестиция. Всъщност, това е един отличен индикатор, който ни казва, че в идните 2, 3, 5, 6 години жилищата имат да падат от тук нататък на половина. Тоест, едно 50%. Ние имаме и други индикатори, които, нали, бих желал после да разгледаме. Разбира се, възможно е да мислим, че и наймите ще се покачат, а не само, че жилищата ще паднат, но към момента това е наистина много по-нереалистична хипотеза. Най-малкото достатъчно е да се разходим ето тук отвън, за да видим колко много се отдава под найем. Така е, пример имаме бол, за съжаление, все негативни и наистина може би е неприятно това, което казваме за някои от нашите зрители, но няма как. Пускаме рекламите, след което продължаваме с тези индикатори, за които вие споменахте.